Здравей! Вече почти пълни 5 месеца, откакто напуснах България и повече от 4 месеца след като обявих факта на подмяната на ядреното гориво в публичното пространство, ще се опитам да направя кратък преглед на случилото си през този период, потвърждаващо първоначалната ми констатация. На 10 юли излиза първото ми обращение по YouTube, което кратко и пределно ясно заявявам, че най-малкото новото гориво не съответства на заявените от производителя характеристики, а в най-лошия случай на нас не се доставя рециклирано ядрено гориво. Последвалата бурна реакция от страна на ръководителите на централата EIR през следващите дни, а и до ден днешен, нито веднъж и по никаква форма не се коментира факта на несъответствието в характеристиките между обявеното в топ гориво и на реално доставаното. Вместо това се акцентира единствено и само върху втората част на констатацията ми, че така подмененото гориво може да е рециклирано, като първоначалните внушения бяха, че такова е невъзможно да се произведе от Русия в близките години. На 17 юли е дадена пресконференция от изпълнителен директор на АЕЦ Козлодуй Иван Генов, за да опровергае моето обвинение и успокои българската общественост. Пълното е съдържание, а също така и тоновете лъжи, както по моя адрес, а и не само, можете подробно да научите от доказателство номер 8 в моя блог и на форума на сайта yurichpepe.com. Тогава на пресконференцията се пропуска възможността за убедително приключване на случая, като се покаже недвусмислено, че обявеното в топ гориво и реално доставеното са едно и също. Вместо това, основно се говори, че то не може да бъде рециклирано, като за целта се обещава скорошна проверка на изотопния състав от страна на МАЕ. Междувременно, само за една седмица руснаците не само са започнали да го произвеждат, но даже и да го експлоатират. Също така става ясно, че директорът е поднал сигнали срещу мен в Главна прокуратура и ДАНС за изнасяне на търговска тайна, макар аз още нищо да не съм показвал. Забелязвайки нарочното нежелание на българските институции да се вземат с разследване на криминалното престъпление, около 10 дни след пресконференцията, аз публикувах в интернет така нареченото доказателство номер 1, в което на разбираем недостъпен език показвам абсолютното несъответствие между описаното в раздел 31 единствен претендент да бъде топ за новото гориво ТРСА и реално доставеното. Само това доказателство е напълно достатъчно, за да се задействат авторизираните български институции да доразследват, защото по-голямата част аз вече съм свършил, да издирят, задържат и започнат наказателно преследване срещу организаторите, извършителите и прикриващите това уникално в световен мащаб и свръхопасно криминално престъпление. Нищо такова обаче не се случва. Междувременно аз продължих публикуването на още документи, материали и мои анализи в подкрепа на вече доказаната подмяна на ядреното гориво, в това число незаконните и абсурдни структурни и персонални промени в дейността на централата, манипулиращи анализи, прокарване на паралелна схема за източване на пари от предприятието, внедряването на малка частна фирма като важно звено в корупционната практика, паралелните фирми на цялото висше ръководство на централата, реакцията на основни играчи в схемата и така нататък и така нататък. В края на септември АЯР излезе с резултатите от проверката на изотопния състав на новото гориво, но направена не от МАЕ, а от частна фирма и в отсъствието на независими наблюдатели, както това беше обещавано през юли. До ден днешен не е ясно основанието за отказа на МАЕ и дали въобще е имало официално искане към тях от българска страна. Тайна е и кореспонденцията между АЕЦ Козлодуй и завода производител на горивото за източниците на суровина за производството му. Всичко това поставя под съмнение резултатите от проверката и участието на ръководството на АЯР в прикриването на престъплението. След дългото и трудно достигане до издаденото от АЯР разрешение за смяната на старото с ново гориво, се видя, че в него не фигурира директно позоваване на ТОП като основание за издаването. Дали такова позоваване е направено индиректно, предстои да се разбере. В края на октомври получих прокурорско постановление, в което се отказваше да се образува досъдебно производство срещу мен по искането на Иван Генов, а също така
се отказва и наказателно преследване срещу ръководството на централата. Като основание за второто си решение, господин прокурорът не е сметнал за необходимо да посочи нито един документ, експертен анализ или поне име на експерт, на чието основание прави заключението си за липса на компромат за ядрената безопасност. Тези дни получих и заповедта си за освобождаване от АЕЦ-а по мое желание, а не заради нарушаване на дисциплината, както логично следваше да се очаква. Желанието ми за освобождаване от централата е спорно и това личи от съдържанието както на самата оставка, така и от приложеното към нея обращение към директор Генов, където за пореден път го предупреждавам за организираното криминално престъпление в повереното му предприятие. Вместо да признае личното си причастие към това престъпление, той предпочита набързо да ме освободи по член от Кодекса на труда, който най-вероятно ще ме е трудно да спорвам по съдебен ред. Така, за втори път се проваля възможността в случая да бъде вкаран съда. Акта на подаването на оставката ми не беше и никога не е било желание да приключа със случая. Единствено е само легален начин да се потърся работа в Европа. Все пак се огласете се, че за да продължа тази дълга и нерана борба с мафията, която си има държавата в България, най-малкото трябва да имам поне два пъти дневно. Тези и много други факти, които вие можете да следите на страниците на eurochicago.com, ми дават увереност в правотата ми и сили да продължа неравната битка до нейното окончателно и справедливо разрешение. До скоро, чуване!